Едно видео на Deutsche Welle, което е доста любопитно. Спорт и забавление в бункер. Финландската столица Хелзинки е изградила огромни зони за отдих на дълбочина 30 метра под земята. Но всъщност това са убежища, предназначени за извънредни ситуации. Тук и припомнянето, че Финландия има обща граница с Русия, дълга над 1300 км. Дълго време страната отказваше да се присъедини към НАТО. Доскоро войната в Украйна промени това, а жителите на Хелзинки искат да бъдат подготвени и защитени. Да видим как го правят. Добре дошли в една от най-популярните детски площадки в Хелзинки, както за деца, така и за възрастни. Това е хокейно игрище и фитнес зала, кафене и паркинг в едно. Някои хора дори празнуват рождените си дни тук. Това е ежедневие за нас. Израснали сме с това бомбоубежище. За нас това не е нищо необичайно, дори не се замисляме за него. В Хелзинки е пълно с такива подземни убежища. Този бункер в квартал Хаканиеми е един от най-големите във Финландия. В него биха се поместили два футболни стадиона, казва офицерът от гражданската отбрана Томи Раск. В случай на война обаче съоръжението може бързо да бъде превърнато в напълно функциониращо убежище за въздушни нападения. При нормален сценарий необходимото време за укриване е между няколко часа и няколко дни. В повечето от нашите укрития можем да направим този период доста по-дълъг, но това създава различни проблеми. Един от най-големите проблеми е топлината, която създава един човек. Аз, например, създавам приблизително 100 вата топлина през цялото време. Проблем ли е 6000 души да живеят в такъв бункер при извънредна ситуация? Не и в Хелзинки. Основната скала под града е направена от солиден гранит и гнайс. Бункерът е издълбан в подземната скала и е не само солиден, но и хладен. В случай на война големите зали могат да бъдат превърнати в по-малки помещения, ако е необходимо. Така че хиляди хора могат да живеят тук долу за по-дълъг период от време, както биха живели горе. Ще има хора, които ще умрат. Ще има хора, родени тук. Ще има болни хора, щастливи хора и също така тъжни хора. Животът на едно напълно нормално общество вътре в бункера. Финландия има обща граница с Русия, дълга над 1300 км. Дълго време страната отказваше да се присъедини към НАТО. До този момент войната в Украйна промени това. Мнозинството от финландците настояват за повече защита и по-голяма сигурност. Винаги съм имал това усещане, че хората имат стоическо отношение към ситуацията. Така че ние знаем, че този риск съществува винаги. Той е налице, като че ли откакто Финландия получи своята независимост. Този сценарий се осъществи по времето на Втората световна война, когато Русия се опита да нахлуе в Финландия. Но това не е нещо, от което активно се страхуваме. Не е нещо, за което мислим. Общо в Хелзинки има повече от 5000 бомбоубежища, които събират почти 1 милион души. Ние вършим работата си с надеждата, че тези убежища никога няма да бъдат използвани. Но все пак трябва да се подсигурим. Историята ни е показала, че съществува такъв риск. Когато нещо е възможно, то може и да се случи. А жителите на Хелзинки искат да бъдат подготвени и защитени. От Хелзинки в студиото в София. Да, още от репортажите на Deutsche Welle можете да гледате в неделя следобед по Нова Нюз. Правим кратка пауза.